Здравейте хора и добре дошли в днешното ми видео. Днеска ще правя баница, но не каква да е баница, а малко по-специална баница или казано малко по-различна и по-странна баница. Моята баница ще бъде с прясно мляко и яйца. Нали, както обичайно, примерно заменям киселото мляко с прясно мляко. Ето, примерно имам едно прясно мляко и фактически тук странното и фактически тук различното на моята баница е, че има много яйца, 10 яйца, половин литър прясно мляко, сирени, малко сирени и това е и готови кори. Нали. Взимаме готовите кори. Първото нещо, което трябва да направя е да видим млякото как е, да го опитаме. Нали, взимам прясното мляко, отварям го и проверявам как е. Хубаво е, нали, длъжен съм да опитам и почвам с яйцата. Взимам една купа и тук си правя плънката. Едно яйце, без да ги броя, 10 яйца съм изкарал. Две яйца. Първо чукам яйцата. Имам и бели, и бели, и обикновени, и най-различни. Чукам тези 10 яйца, които ви казах. За бързо. Така. И тук съдържанието на протеини и мазнини е доста високо, като единствения въглехидрат това е от корите. Тоест, по желание си взимаме хубави кори, каквито имаме възможност, каквито намерим или каквито искаме, с хубав качествен въглехидрат и протеина от яйцата и от млякото, в които също се съдържат доста мазнини, но те са от полезните мазнини. И единствените вредни мазнини, които ще сложа, това е от олиото, с което ще намажа тавата и ще сложа и в плънката, за да не залепя нашата баница. Така, почти съм готов. Върви работата. Върви процеса по правене на баница. И тук още едно-две яйца останаха. Слагам последните яйца. О, това е голямо. Така. Яйцата са готови. Сега, следващото нещо, което правим е, разбъркваме яйцата. Така, хващаме хубаво се. Аз в случая с една виличка, като миксер използвам, разбивам хубаво яйцата. Разбивам си яйцата, жълтъци, белтъци, всичко хубаво ги разбиваме и почваме да наливаме към сместа прясното мляко. Като аз няма да го слагам всичко, тук е половин литър прясно мляко. Аз ще сложа половината и повече от половината и то ще стане една хубава купа за плънката. Така, оставам си малко, това ми е плънката. За да не стане много рядко и да не стане много течно, защото, как да ви кажа, ще стане много рядко и ще разтопим корите. За да не е много рядко, ето така. Сега, внимателно. Към тази смес добавям малко сол, за да стане все пак солена нашата. Посолявам сместа, слагам 2-3 щипки сол на око, разбърквам пак и с това съм готов. Сега отварям си сиренето, тук е малко сирене, ето имам една бучка сирене. Така, сместа ми е готова, сега остана корите, отваряме корите. Отварям си корите за нашата баничка. Ето. Така. И почваме да взимаме кори. Примерно, обаче щях да забравя нещо много важно. Щях да забравя да сложа олио да намазна тавата. Това, което правя е да намазна тавичката, хубаво така слагаме мазнинка по тавата и тук в нашата смес да стане по-мазна баничката и тавата отдолу е подмазняваме, така да се каже. След което е така правя, хубаво да се разнесе навсякъде мазнината равномерно. Обръщам няколко пъти тавата, нали? Така. И след като сме готови с това действие, взимаме кора и слагаме. Ето така. Още една кора на
Така, кръстосваме ги. И слагаме малко от нашата смес. Е, така направо в средата изсипваме лекичко от сместа. Оп, само ще се разтича, това не е желателно да се случва. Взимаме пак кори. Така. По една, по две редим. Ето така. Пак сипваме от сместа. Аз ви казах, това е проблема, която е много рядка, че се разтича и не мога да я контролираме, хубаво да я застоим там, където искаме, да кажем, в центъра. Така. Или по краищата да мажим. Продължаваме с корите. Една кора, втора кора. Сега ще слова малко сиренци. Сега сетих, че ако слова сирени, той ще стане грапал. И ще държи. Начупваме от сиренето, вземем малко от бучката сирене и почвам да я натрошавам. Всичко с ръцете прави, виждате. И почвам да я натрошавам така по нашата баничка. Ето така. Ето така. Хубаво, навсякъде слагаме от сиренето. Облизвам си пръстите. После какво облизване има, като стане готова нашата баничка, колко вкусно става, направо нямам думи. Взимам пак от сместа и почвам пак навсякъде да сипвам и да слагам от сместа. Това са яйца и мляко. Може и с кисело, аз в случая правя с прясно мляко. Сипваме от сместа. Ето така и оставяме за още един път. За още един-два пъти. Взимаме кора. Взимаме кора. Ето. Слагаме. Взимаме кора. Слагаме. И пак си натрошавам сиренцето навсякъде. Остана и това е. Ще го сложа. От тази бучка сирене. Пестил го, защото е много хубаво сирене. Аз го обичам. Това ми е 300-400 грама. Аз бях изядал половината и това е 100-200 грама сирене. И си го бях оставил за още едно ядене. Затова много хубаво сирене. Аз го харесвам в Саламура. Не е някакво, нали, по-евтино сирене. Хубаво сирене. Макар че не е много скъпо и това, ама пак е хубаво. Аз си го харесвам. Много вкусно е. Затова се чудих. Малко по-странен, малко по-различен вариант на баница, която не изисква кой знае какво. Просто взех кори. Имах прясно мляко, имам много яйца и се чуда как да ги изхъпа, и затова баничката ми ще е с повечко яйца и с малко прясно мляко. Сипваме пак от сместа. Оп, ето така. И пак кори. Докато свършат корите. Това е реденото на баница. Докато ми свършат. Аз реда по простия начин. Ето така ги налагам, слагам. Една кора така, една така и те свършват. Ето това са последните. И една остана за отгоре. Ето и осипваме сместа. Последното, което остана от сместа. Те са яйца. Обирам хубаво купата. И това ще ходи за миене. Ето, всичката купа, всичките яйца, дето разбърках. Заедно с прясното мляко отиват в купата. Ето и последната кора. Слагаме отгоре. И това е нашата баница. Сега остава само да я сложим. Да се изпече, така да се каже. За целта аз ще взема тавата, ще взема и телефона, както е така на стойката. И лека по лека ще отивам към печката, на която само че трябва да ми е готово яденето, вечерята. Аз баничката я правя малко късно и трябва да ми е готово яденето и мисля, че е готово, в което трябва да го извада. Ако сега готвих и си правя баничката, така да се каже, баничката я правя за десерт и за утре да има, утре като стана сутринта. Сега какво отхапна, нали, като са на вечерен, ще си очупа малко от баницата за десертче. Ето това е яденето ми. Това е вечерята ми. Това е вечерята ми, която е
две пуешки бучета. И както е загрята фурната, ето виждате две пуешки бучета. И както е загрята фурната, просто взимам тавата с баницата, взимам баницата и я слагаме да се пече. Два реотана отгоре отдолу. Ето два реотана отгоре отдолу на 180 градуса за половин един час, около час да се изпече. Аз все пак ще я следа. Ако вземе много се запича, превъртам реотаните само отдолу, включвам само отдолу. Ако иска още дигам температурата, може да си играем да дигаме температура. Но съветът ми е 180 градуса около час, като следим какво се случва с баницата. Някой път иска половин час, някой път иска един час. Следим с една величка дупче отгоре коричката, виждам как е хванал, как се изпеха. Ето още един път, това е моята вечеря. Сега сядам да вечерям, докато се навечерям, докато си почина малко да отдъхнам, баницата ще готова, тъмън и десерта ми. Оставих си малко прясно или кисело мляко да има така да се каже да хапна и баничка. И лягам. Това е от мен. Ударете по един палец, ако ви е харесало моето предложение. Проста, лесна, бърза, много вкусна баница с прясно мляко и с повече яйца. Чао, до чуване и до нови срещи!